Здравейте, приятели! Започвате ли тъни среща за месец август? Днес ще стартираме с изпълненията на младите таланти от детско-юношески фулклорен ансамбъл Гравче, град Перник. Художествени ръководители са Мариана Янкулова и Владислава Владиславова. Децата от Гравче са носители на златни медали и номинация за голямата награда на таз годишното издание на Балканския шампионат по фулклор Еврофолк Жива вода, град Хисария. На сцената на шампионата те се изявиха с 9 индивидуални изпълнителки и ансамблово с музикално-танцова композиция. От близо 240 колектива с около 4000 участници, децата от този ансамбъл взеха втората позиция в крайното класиране. Сега само слушайте и гледайте. Днес ще ви покажем ансамбловата постановка. Пойте, мама,
Първо искам да ви поздравя за отличното представяне на сцената на Еврофолк Жива вода и да ви честитя това високо отличие. И сега да чуя, радвате ли се? Да! Нека да научим повече за този ансамбъл, да разкажем първо от това, кога е бил създаден той, кои са неговите основатели. Значи ансамбълът е създаден преди 39 години в град Перник, в обединен детски комплекс, който преди се е казвал Пионерски дом. Аз съм много нова все още в ансамбъла, както нова, така и стара. От 2 години съм хореограф на ансамбъла, като унаследих господин Красимир Окономов, който 37 години беше хореограф на този прекрасен ансамбъл. Аз, както казах, се занимавам с неговото наследяване от преди 2 години и дай Боже, големи сцени, големи постижения. Много таланти в Перник. Ами да, талантливи са ни децата, талантлив ни е окръга, талантливи са преподавателите и предават таланта на децата си. Пожелавам ви, деца, да сте все така целеустремени, да сте мотивирани, да показвате това, което сме ви научили и да танцувате и пеете най-вече със сърцето и душата си, защото това е най-истинското. Какъв е репертуара? Днес ни изпълнихме 7 солистични изпълнения на певици, един дует и една постановка, която ни е сравнително нова, Веселие в Граалово. Тя е изцяло на шопска основа, от шопския край, шопски песни и танци. Има ли конкретни места или села и градове, от които е вземан материала? По какъв начин е създаден? Кои са авторите на композицията? Автор на композицията съм аз. Взела съм автентични движения от самия край, от самия окръг, няма конкретни села. Движенията са си от този край характерни, да. Какви други по-големи изяви има ансамбъла? Ами, идвали сме тук, аз още, както казах, не съм била част от колектива и доколкото знам, преди 2 години е спечелено първо място. Има доста други престижни награди в фестивали, както и в чужбина също има участия. Какво е вашето усещане? Завръща ли се българския дух? Младите хора интересуват ли се повече от фолклор в днешно време? Да, определено младите хора се интересуват повече от фолклор. Българското се запазва, съхранява, ще се пази, ще се съхранява от хора като нас, които го предаваме на младото поколение. И дай Боже и те да продължат нашия път и във времето това нещо да се съхранява и пази вовеки. Оркестъра, няколко думи за него. Оркестъра са ни господин Иван Иванов, господин Венци Андонов и господин Методиев. Професионалисти всички. Благодаря ви много за това интервю. Отново ви поздравявам за високото отличие от най-малките до най-големите. От колко годишни започват при вас? От 4-5 годишни започват. До 18? Да, до 18 години. Дай Боже и след това да останат. Разбира се, такава е идеята, да носят сърцата си фолклора и като по-големи. Ще ви очакваме отново за участие. А до тогава женете успехи и на други сцени. Довиждане! Следващите 2-3 минути са специално за загадката. За август тя е музикална. Между трите танца трябва да разпознаете ръченицата. Кой от трите танца е ръченица? Танц номер 1. Танц номер 2. Танц номер 3.
танц номер 3. След като ви припомнихме загадката от август, сега е време да ви припомним и координатите за връзка с нас. Писмата си изпращайте на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонният номер на Изворче е 062-62-34-64. Запишете си интернет адреса изворчето@abv.bg. Крайният срок за изпращане на отговорите е до края на месец август. Нали помните, отговорилите вярно имат шанс да спечелят награда. Всяка седмица в Изворче имаме точно определен брой минути, който никога не надхвърля 30. Сега, за да има време за още едно изпълнение, се налага тук и сега да ви кажем... Довиждане! Ще ви очакваме пред малките екрани и следващата седмица... До тогава!